Уважаеми съграждани най-вече, преди около 10 дни, в отговор на ясно заявеното желание на гражданите на община Силистра по време на общественото обсъждане на 2 декември, ние от партия Възраждане депозирахме в Общинския съвет подписка за иницииране на местен референдум относно планираното изграждане на ветрогенераторите. Подчертавам ясно, подписката беше официално внесена стоят от 10 дни. Общинските съветници бяха уведомени за това. С повече от половината съм говорил лично и получих отказ. Всеки имаше време, информация и възможност да се запознае с инициативата и да заеме позиция. И въпреки това днес трябва ясно да кажем какво всъщност се случи. Голяма част от този общински съвет съзнателно отказа да даде думата на гражданите на Силистра, както се случва и в момента. Отказа не защото законът го забранява, не защото темата е маловажна, а защото мнението на хората очевидно е неудобно. Още повече от 33 общински съветници, голяма част от които твърдят, че са опозиция, само 3 от нужните 7, ето е подписката тук, само 3 от нужните 7 за инициирането на референдум се подписаха. Това са Марин Николов от Възраждане, Мария Илчева от ППДБ и аз, Свилен Димитров, също от Възраждане. Защо сте тук, дами и господа общински съветници? Да изразявате мнението на гражданите или за свои собствени лични цели? Когато общински съветник отказва да подкрепи местен референдум по въпрос с толкова сериозни последици, той абдикира от представителната си функция. Ние не сме тук, за да решаваме вместо хората, когато става дума за бъдещето на земята им, на поминъка им и на здравето им. Подписката не беше вот за или против. Тя беше тест за това кой уважава гражданите и кой ги подценява. За съжаление, този тест не беше издържан от всички и днес продължаваме да го доказваме това. Отказът да се подпишете е ясен сигнал. Или се страхувате от волята на хората, или вече сте взели решение без тях. И в двата случая това е политически и морален проблем. Историята няма да запомни процедурите и оправданията. Тя ще запомни кои съветници застанаха зад правото на хората да решават и кои предпочетоха тишината, удобството и различни други зависимости. Отговорността за този отказ е ваша и тя няма да остане незабелязана, както виждате. Благодаря ви. Браво.